Майка ти те дразни, чувстваш се непоносима, не можеш да я понасяш. Каква е тази жена да се бърка в твоя живот и не те оставя на мира да го живееш? Не знаеш ли, че тази жена беше като теб, на твоята възраст? И знаеш ли, че тя усеща как се чувстваш ти? Защото това, което чувстваш ти, е нещо, което самата тя чувства. И ако тя е забравила да чувства, ти напомняш с това, което мислиш, за това чувство, което тя някога е преживявала. И сега идва момента, когато, ако изподелиш как се чувстваш и тя си спомни какво самата тя е чувствала, тя ще ти помогне